Ела тук е. Покажи се отвънка. Тук те севето. Его Емчо. Лицето на ТСВ-то. Какво на бариерата? Ела тук. Така. Пропуска давай. Сега ще извада пропуска. Ти си много уставен. Това е най-уставния. Дежурен. Това си изкарам хлеба. Така, бати. Ето тук, нашата красива сграда, административна. Ето и Ситроена на шефа. 18 съвети ще ми правят. Надолу при нас нещо колко се скърбо за тунела, на Колино, на Мездра, на Ребърка. Мисля, отчети сега при как ти, Мариана. Всеки ли ще правиш ли клип, човек? Не питай много, бе. Гледай, как да не питам? Значи, отчетните документи за место. Трябва да се оправя по някакъв начин. Нямам документи. Нямаш, не са ли се отчели? То е рано. Отчели са се. Снежи, Още е рано. Снежи, леле, ама не насам, ела погледни насам, към мене. Я покажи какво правиш, Снежка, я покажи. Монитора да видиш. Снежи, погледни. Не. Не така, колежке. Не е лошо. Не, той се лигави, се прави на... Не се лигави, снима в момента. Защо? Ще правим клип ли? За Мездра пътува. Аз ти казах. Кой пътува? Любо? Какво прави на Мездра? Това заминава на море. Кой има на Мездра? Края на месеца. С пари са. Как ти, Марианка, ще вземе? И как Снежанка? Бачо ти идея как се води длъжност. Билетът ти ще... трябва да си платиш, той круизът не е толкова скъп. Ама билетът е... За кораба ли? За кораба ли? Да. Ще е такова. Самолетния билет е. Ето, как е Добрина, колко е съсредоточена. Какво искаш, петимай с тия? Това много. Се и без това ми се е качил дяло на това, Да. Ивано Майски каза тук да мина да... И тук ли ще снемеш? И тук да. 46, 20, Виж венчета колко. 3,79 сега, но трябва да изнесем госпожа. 4, 6. Тъпо се една стотинка няма. Да ви направя, да. И ми така в работно положение. Добре. Високо много работа. Да. Ама и двете ли да ни хванят? И двете ли? Роси? Роската. Добре. Да, така всички колежки. Добре, пенцичета сега. Добре, колко е? Няма такива работи. Така е. Тук не е това е датък. Чакай. Остатъкът колко е? И Румито, и Росито, и Бобито. Това го минахме, да, надолу. Ето и Ренито. Слави, какво правиш ти, бе? Ето деловодството. Има и помощници. Кой се крие под масата? Билянчо? Здрасти. Здравей. Ето го, Даринчето. Едно хубаво момиченце. Много помощници имате. Ето и Емето. Къде изчезна това малкото? Това ми избяга. Какво бе, повредило ли се това, бе, Даринче? Но това малкото, аз откъде го познавам? Кое е малко? Това къде ми играе. Като меченци. Това и друг път. Какво? Питай, Боби, питай. В счетоводството отиде. Там ще намериш. Ще набия. Как казина? Погледни. Погледни. Село Друган на
Ивано Майски. Айде, коце! Дърпай, Маркуча! Ще напълним цистерната за тунела. Уоу! Ето как пълним цистерната сега за тунела там. Тази цистерна ще отидеме. Ето и вас ще ви има. Клип, да. Всичко. Това там, ние правим един филм сега там за обекта, за тунела. И тази цистерна точно за там сега я пълним. За... Да. Намираме се на Полеви автопарк пред тунел номер 1 в междугарието Делян-Дупница. Значи тук е построена техниката и очаква взимане на прозореца, който ще се вземе в 00 часа на 11.06.2008 година. И тази техника, която я виждате, ще се пусне в изпълнение на строително-монтажните работи по изгребване на мръсния чакъл, вкарване на дренажен материал, вкарване на геотекстил, геомрежа, вкарване на дренажни тръби, вкарване на бетон. Шофьорите сега ще отидат да вземат допинг, храна. Пускам ги в почивка, сега е 6 часа, 2 часа ги пускам. Свободно време ще ходят малко тук в близкия язовир на Делян, да поцъкат малко риба, да видим какво ще хванат. Гошко Бански е купил чисто нов тиган, дали ще го се втосаме. Сега ще покажем и тиловата обстановка, как е подредена. Агрегат, палатка, бойната машина на пехотата Ситорена. Тук е един фургон на нашите подизпълнители. Сега ще отидем и натам. Ето минава електричката София Радомир Дупница. Това ще бъде последния пътнически влак за това денонощие и за следващите 3 денонощия. След това ще мине и международния влак София Благоевград Солун, след което ще се вземе прозореца и ще се прекъсне влаковото движение за 3 дни. Агрегат номер 1 готов. Ръчни колички. Агрегат номер 2, това е резервен. Ръчните колички са подготвени. И Валю пак отива към палатката. Нещо много те тегли на там. Сега ще видим какво има там. Ето я и скарата. Тази вечер ще пуши. Опа! Ето сега подвижната канцелария на господин Ивано Майски. Тук виждам има синя каска, ботуши има, и чук. Без чук не може. Елече, да, отразително.
документите, всичко тук се води, инструктажи, както си му е реда. Така. Лампата. Ето и лампа, осветление ще има тук тази нощ. И за сега така, ще чакаме да се стъмни. Преди малко пристигна още техника за господин Омайски подкрепление. Той обича да има тук дублираща се техника. Един багер, втори багер, един кейс, още един кейс, багерче, а това в далечината е изглушеното селце Делян. То вече се подготвя за нощта. А ние тепърва се подготвяме за работа. В тунела. Ето го тунела с осветлението вътре. Ето, господин Омайски се задава вече и очаква доклада за паленето на агрегата. Какво става? Дай да го опалиме. Стана, колко стана? Началник, паднаха акумулаторите и не може да Какво запалим. паднаха акумулаторите ми? Заплатата ще ти падне. Паднаха акумулаторите. Мога ги възбудите и ги оправите. Може. Сега ще решим да го остави от ми още проблема. Ай! Какво е купил сега за вечера, като ще ми сваля заплатата? Я виж, провери. Тук има кебабчето и кюфтенца. Така. Охо, и биричка има. Ще стане работата. О, и доматки е донел. Добре. Още тук има чинийки. Хлебеца. Идеално. О, и дървени въглеща, донел да си опече кюфтенцата. Право на шефа, нека ми свали се заплатата. От тесна фарфори сигурно е минал през някой манастир. Да. И е обрал. Пред входа на тунела сме. Значи тук трябва да се дигнат първите 50 метра. Отстрани виждате дренажа, който не е добре изчислен от нашия мил проектант. И върху тия 50 метра, като се дигнат, всички операции трябва да се извършат и да се сложи нов дренаж с по-голямо фи, за да може да обира този голям дебит на водата, който излиза от началото на тунела. Ето е водата под траверсите, където се е показала отстрани. Вода също, където се е показала покрай дренажните камъни. От дясната страна има и кал, която е излезла. Тук до четвърта кружка някъде, където се вижда. До там ще се дигне. Ето следващото място, където се е събрала вода. Ето отстрани. Кал. И затова е необходим. Тече сълзие тук по Тече сводовете. сълзи. Ето Макар с сводовете. Да. Ето. Даже и найлон на някои места е сложен, за да може да не излиза калта. А от тук надолу е перфектно просто.
хваща тук. Ето. Значи от тук застане така, там Краси му прави сенка. Оттам насам снимай самия светлина. Наско почти не го виждам. Агрегати бучат, музика трещи, Ники реже салата, да му мисли като вземеме прозореца. А тук? Краси Кейсаджир. Се огъсил над скарата. Това са ръчна количка. Айде. Ето го Венци, началника на ЖП участъка. Я име какво ми кара. Машина за вода, бе. Венци! Викаш, каква е тая работа? Ние не искаме. Ама какви са тия машини? Те вода не искат, бира искат. Дай някаква машина за бира. За бира от тъпото съва! Ай, тук двете. Близнета. Катер. И лапчетата. Чакай да спра ли? Цяло за Ванката Омайски! Вода или водка? Вода, вода! Добре, добре. Не да беше водка! Той набира вече. Това са дренажните тръби, които ще бъдат монтирани в тунела. Айде, момчета, не се срамувайте. Айде. Това е мобилната маса, която е на количка и може би ще влезе и в тунела след малко. Що бе? И там си има.
Айде, сега влизаме в село Делян. Отиваме към гарата. Вземем прозореца нощния. Тук е голям. Бялата нива пристига вече на гара Делян. Ще работим? Ще тръгваме. Работим. Да. Така, намираме се на гара Делян. На гарата, сега дава път на влака, който трябва да премине през тунела и след това вече ще бъде спрямо движение. Добре. Кой трябва да се подпише от наша страна? Прозорец. Венци. Добре. Фермата е. Не е за губиш. Фермата е цялата. Тя закача на лония път. На къде се дигне? Добре. Отвънка и готово. В момента се Сидер от ДП ТСВ Пловдив. така пише в книгите тук, че Взима.
Взима прозореца за тунела. Дългия прозорец. Венци, началника на... Прекъсването на движението на влаковете. Да. Това е един важен момент от нашата трудова дейност. Така. Ето, тук сега всичко готово. Махна го. Така. Международният бърз влак тръгва от гара Делян, който ще мине през тунела и след това се спира вече движение. И задница. Само че е много тъмничко. Всичко се заснема. Ще правим документален филм. Що? Значи тук присъства